Твоя ден продължава. При мен е Бояна Човски, която е менеджер в енергийна компания в Белгия. Добре дошли при нас. Благодаря, добро. Защо обаче Бояна е тук при нас? Защото ако не може да си представите какво е да работите само 4 дни в седмицата, ето сега, заедно с нея, ще се опитаме да го направим за вас. Защото в Белгия, всъщност не знам дали казах, но мисля, че казах, енергийна компания в Белгия. Асоциация. Да. Асоциация. Да. Там вече се пристъпва към 4-дневна работна седмица. И на всички нас тук в България ни звучи прекрасно тази идея. Тук упоменавам обаче, че няма промяна в работното време и часовете, които трябва да бъдат изработени. Тоест, работиш толкова, колкото си работил и в 5-дневна работна седмица, но си по-гъвкав и можеш да разпределяш по различен начин часовете, които да изработваш на ден. Та кажете ни как се посреща тази промяна в Белгия, доколко по-добре е да се работи 4 дни в седмицата? Ами със сигурност е по-добре. Ние всички сме много щастливи, първо да започна с това. Сигурна съм. Този анонс, който излезе във вторник, който беше взет от федералното правителство в Белгия, е решение, което, разбира се, тепърва ще мине през обсъждане с синдикати, след което, разбира се, ще бъде въведено в някакъв етап, но доколкото разбираме, защото ние имахме разговор с нашия HR в Брюксел, етапа е много напреднал вече на самите преговори и общо взето анонса, който изтече, че това ще се случи скоро. В този ред на мисли, моя екип беше така, започна много да се вълнува и въпросът беше колко скоро всъщност е скоро. Тоест, с така голямо нетърпение, наистина ще видим това нещо как ще работи, защото със сигурност гъвкавост е ключовата дума тук. Гъвкавост. Гъвкавост. Трябва да отбележа само, че Исландия, Финландия, Швеция и други държави вече имат такъв опит. На места, между другото, се забелязва, че има намаляне на работните часове от 40 на 36-30 часа. Това, предполагам, все още не стои на дневен ред в Белгия. Ситуацията стои последния начин. В Белгия работната седмица е 38 часа. Като в 4 дни в седмицата работиш по 8 и след това в петък работиш в 6, което също е така е един много приятен вариант на начин на работа. В случая разликата, която е, че в Исландия, Шотландия, доколкото разбирам Испания, също минава на такъв вариант, но там като цяло се намаляват часовете на работа. Докато в случая Белгия предпочита да запази тази 38-часова седмица, но ти да имаш възможността да работиш, да ги изработиш в рамките на 4 дни. Всъщност това ще бъде един експеримент, експериментално за 6 месеца. Всеки служител има право сам да прецени дали това е нещо, което е допустимо за него, дали ще му хареса и вече може да прецени каква гъвкавост да приложи според собствения си начин на живот. И тук идва въпроса, заплатите, възнагражденията, месечните променят ли се или не? Предполагам, че в случая в Белгия едва ли, защото работните часове остават същите. Да, работните часове остават същите, не се коментира намаляване на заплащането, което всъщност е разликата между Шотландия, Испания, това, което те смятат да имплементират, защото там ще има ресурс финансов, който ще бъде така правителството ще подпомага тази нова гъвкавост и начин на работа, като всъщност там ще се намалят работните часове, но заплащането няма да се намалява. Но белгийците ще го направят по начин, по който ти ще трябва да си изработиш това, за което всъщност си платен. За служителите едва ли има различен нюанс от радост и така приветстване на тази идея и чакат с нетърпение тя да влезе в ход. Обаче, има ли нюанс в реакциите, негативен визирам, в бизнеса, в предприятията, производствени, например? Има ли опасения, че 4 дни работни в цялата седмица могат по някакъв начин да ударят по производителната дейност, да, сила? Като цяло, това са така или иначе неща, които тепърва ще се обсъждат и разбира се, ще се види как ще работи. Цялата тази концепция и това, което белгийското правителство всъщност има в случая предвид, е, че двете години, които прекарахме в къщи с COVID, всъщност дадоха възможност да, нали, така, дигитализирането на начина на работа
даде доста добри резултати. Тоест, ние сме в състояние наистина да работим по един много по-иновативен начин. И всъщност идеята е, че работейки по-иновативно и така встъпвайки в една нова ера на начин на работа, ще ни направи по-силни. Това, което е основната мисъл в случая, в приложението, което Белгийското правителство иска да направи, е, че всъщност трябва да се адаптираме към новия начин на работа, всъщност който този вирус така или иначе ни наложи. COVID промени Хората наистина искат да имат, да взимат решения сами сега. Това, което разбира се в дъното на вашия въпрос, разбира се е, че така или иначе не всеки сектор би могъл. Това не е приложимо за всеки сектор. И от тази гледна точка, нали, тепърва ще се вижда в кои сектори, които все пак наистина са много по-голям процент, този нов начин на работа. И... Интересен експеримент. Да. Абсолютно си е експеримент. Сега, тук има нещо много любопитно, което ще разкажем сега на нашите зрители. Аз много ви благодаря, че бяхте благодаря. Тук и че разказахме за опита в Германия, който не съм сигурна, че все още можем да наречем опит, но първа стъпка към към този опит на тази идея. В Русе, забележете, има фирма, която е въвела намалена работна седмица като експеримент преди още 3 години. И тук сега ще видим и резултатите в материала на Наталия Йорданова. А след това видео ще направим една дискусия за и против 4-дневната работна седмица в България. Така че ще бъде интересно, но да видим русенци, тези новатори преди още 3 години, до какви изводи са стигнали, до какви резултати. През 2019 година Петър Петев организира така работата във фирмата си, че служителите му да имат 3 свободни дни от седмицата. Моделът се оказал успешен и действа вече 3 години. Като резултати мога да изброя по-скоро само положителни. Защото в самото начало още така се усети голяма мотивация в служителите. Ако говорим за инструмент в частния сектор, който да мотивира служители като един от инструментите, който мотивира служителите, то въвеждането на 4-дневна работна седмица е успешен модел. Въпреки намаленото работно време за служителите в тази фирма, те са запазили размера на възнагражденията си, а работодателят установил, че текучеството е изчезнало и че ползите били значително повече от минусите. И въпреки, че отчита ползите за своя бизнес, Петев уточнява, че моделът за по-кратка работна седмица не е приложим във всички браншове. Намаляването на работното време в някои сектори, където примерно е трудно приложимо подобна работна седмица и ще бъде свързано с назначаването на нови хора, за да може да бъде покрит дефицита. Точно това би се наложило в тази лаборатория за здравни изследвания. Ние осигуряваме на нашите пациенти един доста голям период от време в деня, в който ги обслужваме. Това е от 7.30 до 6 вечерта, плюс събота. Което означава, че ако сме на намалена седмица, това е почти двоен персонал трябва да имаме, за да осигурим това, което в момента им осигуряваме. Не мисля, че това е много добър вариант. Намалената работна седмица за специалистите не би довела до икономически ползи, казва собственикът на тази лаборатория. Дори разходите по други направления ще ли да се увеличат? Според мен за здравеопазването не е удачен вариант. И докато в сферата на здравеопазването моделът трудно би могъл да се приложи, то в една производствена фирма вече мислят за по-малко работни часове на седмица. Миглена Христова е готова да изпробва във фирмата си хибриден модел. Идеята е да осигури на работниците и служителите в шивашката фирма работа от 4 дни и половина или казано по друг начин до петък по обяд. Наблюдавам, че служителите, както и аз, имаме нужда да свършим някакви неща през така работно време. И тъй като институциите не работят извън работно време, лекари, всякакви нужди, от които всички хора като хора имаме нужди. Затова може би това е добра идея, но това е при положение, че бъдат изпълнени производствените планове. Ако се намали работната седмица и в тази фирма, това няма да се отрази на заплащането. И дори, според собственичката, ще мотивира персонала да се справи в по-кратки срокове с поставените задачи, за да се освободи време.
пешките си разговарях, че тя, ако си тръгне, примерно на обяд в петък, на обяд, има време да отиде на маникюр, на фризьор. Освен по-високата производителност, в това производство би могло да се спести, макар и малко, от разходи за електричество. Това намаление с половин работен ден ще е минимално, защото ако ние, да кажем, отопляваме, то парното си работи и ние няма да го спрем. Единственото намаление ще бъде от разхода за енергия по машините, т.е. че те няма да работят. По-кратката работна седмица би могла да бъде мотивация за работещите да спазват стриктно поставените срокове, както и да повишат ефективността на работа, смятат работодателите. С намалената работна седмица служителите ще се освободят време за личен живот, семейни и родителски задължения. За твоя ден, Наталия Йорданова. Благодарим на Наталия Йорданова за това видео. Видяхме новаторите са в Русе у нас, които още преди 3 години една фирма е въвела по-кратка работна седмица. Обаче, сега влизаме директно в дискусията за и против 4-дневната работна седмица, заедно с Валентин Кръстев, управител на компания за човешки ресурси Trankwalder, и Жасмина Сара Иванова, експерт социален диалог от Българската стопанска камера. Здравейте и добре дошли при нас. Та давайте сега да видим за или против една такава идея. Белгия, Исландия, Финландия, Шотландия, Швеция, ако не се лъжа. Това са все държави, които са възприели тази идея, тази 4-дневна работна седмица. С тази оговорка, че в различните държави по различен начин е или коригирано, работните часове са коригирани, т.е. по-малко, намалени, или не се пипат и те са все така за 5-дневна работна седмица, което пък в крайна сметка не намалява и възнаграждението на хората. Това в България може ли да се случи? Към дамата, хайде. Разговора, който се повдига от няколко години за въвеждането на 4-дневна работна седмица, всъщност като всеки един разговор, който е свързан с работното време, с условията на труд, е нещо добро и не трябва да започваме оттам дали сме за или сме против. Трябва да бъдат разгледани всички аспекти, които са свързани с това предложение за нововъведение. Добре, в България това предложение, работната седмица да стане от 5 на 4 дни, възможно ли? Първо, изхождайки от примера, който дадохте с фирмата от град Русе, трябва да кажем, че тогава, когато работодателят и работниците и служителите обсъдят какви са възможностите в конкретната фирма, когато се договорят и стигнат до един подобен извод, че е възможно те така да организират работното си време, че всички да бъдат доволни, и работещите, и работодателя, и клиентите от въвеждането на 4-дневна работна седмица. Това е чудесно и това е един добър резултат. Тук обаче трябва да кажем, че това надали е възможно за всички браншове, за всички сектори, за всички фирми включително. Говорим за производителността, за такива предприятия, които произвеждат. Разбира се, и за производителност. Също тук трябва да отбележим, че и държавната администрация, не само бизнеса, би била засегната от една подобна уредба. Държавната администрация защо? В какъв аспект? Ако и там се започне един дебат за въвеждане на подобни нови организации на работното време. Също така, примерно аз мога да посоча и себе си. Ако да кажем, аз съм с 4-дневна работна седмица и примерно имам участие при вас или пък участие в работна група, каквато работа е много свързана с дейностите на една работодателска организация, в ден, който е извън тези 4 посочени от мен, това би означавало вече един извънреден труд, нали? Което е трудно осъществимо. Господин Кръстев? Ами, да, аз бих стърт. Къде не сте съгласен с тезата на госпожа Сара Първо Сара да Иванова? Почна, че съм съгласен, че е опасно някой да е против. Темата е прекалено добра като развитие, а и макар и през няколко десетилетия натам вървят нещата към по-ефективна работа, намаляне на работното време. Но според мен трябва да се, наистина, я ще се присъединя към тази теза, че трябва да се мисли по браншове, по отдели, дори в една компания, само в една до нашата, въпреки че съм забелязал, че понякога има буквално търкания, единия отдел иска това, което има другия, не е възможно, защото единия отдел е натоварен по един начин, отговаря по различен начин, работата му е структурирана по различен начин, така че
при някои може, при други не. И много е важно тук да отбележим какво имаме предвид по 4-дневна. 4-дневна тя няма да стане за фирмата никога. Просто служителите ще имат един почивен ден повече, в който ще бъдат замествани по някакъв начин другите си колеги. И обратно, и отделно, ако говорим само както в Белгия в момента последната новина, те не намалят работното време. Мисля, че в България отдавна се практикува 40-часовата работна седмица, разпределена по друг начин. Ние имаме много клиенти в производствата. Там много отдавна има плаващо работно време и работят 2 на 2 по 12-часови смени. И дори повечето хора го предпочитат. Точно защото остава повече свободно време. Има ли обаче възприемане от страна на бизнеса, на работодателите на една такава идея? Всъщност в България това нещо някога обсъждало ли се по време на някакви разговори на бизнес организации? Кодекса на труда поначало дава много възможности за организация на работното време. И тук ще вметна, че стандарта на работното време, това е 5-дневната работна седмица с 8-часовия работен ден, при спазване, разбира се, на междудневните, междуседмичните почивки. И това нещо е въведено още преди повече от 100 години, като Хенри Форд на времето решава, че това е най-продуктивно за работещите. Т.е. да имаш 8 часа работа, 8 часа сън и 8 часа вече за личен живот. Това е нещо, което е отработвано години наред. Разбира се, това не означава, че новото време, днешното време не налага едни нови гъвкави форми. Въпреки това, пак ще кажа, въпроса най-добре се решава на ниво предприятие. А иначе, ако говорим малко по-общо с други аспекти, свързани с едно подобно намаляване на работната седмица, пак зависи, ето примера с Белгия, че там не намаляват часовете. Защото това е свързано от една страна с производителността на труда на работещите. Много е важно каква ще бъде организацията и как всеки един работещ ще организира своята работа. Добре. Към финални думи, господин Кръстев, и от вас, бизнеса, наистина, как би реагирал в тази ситуация? И ако се намали работната седмица на 4 дни, дали пък няма да се наложи, не знам, да се наемат повече хора, за да се извършва една дейност, не знам? Ако особено вървим към намаляне на работното време, със сигурност ще е трудно и държави, които са го въвели, ние не споменахме Испания, но тя е важна, защото тя също го намаля, точно за да бори безработицата, като една от мерките. България, заедно с някои други европейски държави, въпреки по-бедни, ние имаме огромен проблем с безработицата, това, че я няма. Така че ние наистина имаме остра нужда от работна ръка и ако тръгнем към намаляне на работното време, сигурно ще е много зле за бизнеса. Но от гледна точка на това, дали да стане, и в момента има много варианти за 4-дневна работна седмица, за 2 на 2, но всичко е в ръцете повече на работодателя и организациите трудовите. Ако се приеме както в Белгия работника да има право на тази гъвкавост, да му бъде задължителна в условията на труд, със сигурност ще бъде по-добре за работниците и ще и даде по-голяма гъвкавост, по-голяма свобода за лично време. Убеден съм, че бъдете по-мотивирани. Присъединявате ли се към този финал? Разбира се, но може би все още не е нужно това да бъде законодателно изрично уреждано в Кодекса на труда. Има достатъчно възможности в тази посока в Кодекса на труда за гъвкавост и пак ще кажа, всичко зависи от организацията на конкретното работно място. Благодаря ви много за този разговор. Благодаря ви. Благодаря ви. Ден продължава след малко. Останете с нас.